се смееш? Не ми се верува, брат, това е луда работа. Шо се пиша? Това е тотали крейзи, брат. Гледай, бившата ми пиша. Гледай. Яко бе на твоя възраст си те тръча по мен. Но ти бе, шо правиш? Ти път си да държат по тебе. Шо правят, ама веке не тръчат. И оти веки не тъчат. Шо биде? Престана кранта. Това си ги лъжал ти, а? Откъде? Това си ги лъжал. Епа. Браво. И здраво ли? О, шо ти така на костюмиране на свалба да не вече? Не бе, на риболов бе. Колко е тая риболов така костюмиран? Шо е ова? Батка бе, ово е риболов, ово не е лов. Ядам тука по риби. Стои това приворно седни тука дружи нема. Сега да го оставам. Тука не, остави. Баста там. Кажи ми някой. Еди, кажи някой тук, айде, шо си фанал ти? Много риби фана днес. Аз съм бил по риби. Колко риби фанали? Колка е ли шо? Па имаше една копа, ама една шо за фана да видиш. Една шо, много голема, много. Колка риба ти фанала? Толкова беше някъде. Що лаеш бе? Шо му зараш бе? Колка риба фана? Ай кажу ли те? Толкова беше. Толкова риба фана, кажи убаво. Не лажи. И добре, айде, толкова беше. Фани го раците бе. Кажи бе, колко риба Кажи фана колка сега. риба фана бе. Толкова и беше окото, толкова и беше. Толкова и беше. Айде бе бега от тука да не те гледа. Шо бе? Бега бе, айде. Толка окото. Стануй, айде, бърз марш да те Да няма. не те гледа. Марш, марш да те няма. Вземи си то приворно. Марш да те няма тук. Изрища. Изрища. Ебате по педеро ебате. Раздрапана ме ломна и направя от теви мамино да има педерища. Брат, шаки очекуваш. От дечкото от Бели. Rat